отивам да си мия зъбите сутринта и пак карах един Мерцедеса Tego. И на Мерцедеса много хора знаят, като отваряш вратите, как викат штрак, штрак, штрак. Да, от обтегача на вратата. Да. Аз си мия зъбите и чувам как вратата казва само штрак, штрак, штрак. И нямах време да се измия нищо. И докато излизам от банята и чувам, че тя казва штрак, штрак, штрак и се затваря вратата. Отивам и няма никой. Отварям камиона, телефона ми го няма. Това за няма и 2 минути, нали? Няма какви 2 минути, това става просто за 10 секунди, Да. бе, човек. И тогава викнах полиция. А телефона ми беше смисъл за онова време си беше скъп, 600-700 лева телефон беше. И той беше нов, той беше на няколко месеца телефон. Добре, че имах служебен телефон тогава. Все още чурбаджиите са кумеха дали да ти дадат служебен телефон. Роуминга не беше отпаднал, защото се плащаше още тогава. И тогава беше интересното, че тръгнах и стигнах към молдовската граница и ми свърши и нафтата. Аха, те да си излъчили нафта. И той му звъна и му вика, ай човек, така и така, нали. А ти нямаш ли за резервуар? Това не показваше. Ага. А обаче той му беше служил, този човек му беше сторил доста голям резервар на това камионче, то беше 700 литра ли му беше резервара. На повечето камионче са по-малко, нали? Но той му беше доста голям резервар и като заредих в България, спокойно отивах на Румъния и се връщах или да я до Гърция да се върна. Няма никакъв проблем. Обаче тогава много бързо свърши нафтата и... Точно е сменил резервара, затова не е показвало отвътре. Нещо такова имаше. Може би не беше нагласил по плавък там. Не знам. Но пак е малкото зло, защото представи си другите какви случаи има да ги успива, да ги боли главата, да... И никога да не говорим... човек до сега Да, не пожелавам. чукам на глава, ходил съм, пътувал съм Англия, Португалия, Испания и всеки ми казва, нали, не дей да спираш еди къде си, защото са краде, не дей. Викаме, човек, ти където и да спреш, те като са решили да крадат. Мой колега от нашата фирма го украдоха в автохофа вътре. Платил си 20 евро автохоф да спреш, нали, платен паркинг в Германия. Спираш, лягаш си и сутринта на обед ставаш, като спре да боли главата. Те се преспиват с газ, не? Да. Все едно както е ведето, нали, има една човка дълга. Така и бърка покрай оплътнението, пръска и спинка спокойно. И после главата. После казват, че много боли глава. А във Франция има една тактика, сега дали съм видял по YouTube от някой колега, не помна. Тогава го правех това нещо, като ходех по Франция и по Испания. Колана на седалката се прекарва през дръжката на вратата и го заключваш. Не мога отворят вратата, каквото ще да стане. И един колега така беше умрял, защото не са можели да му отворят вратата, са го напръскали. Знам, че като те напръскат, в повечето случаи ти отварят вратата, оставяте леко отворена. Да мога да влиза въздух. А на един друг беха решили, че го крадат и беха щупили люка. Отгоре беха влезнали през люка. Значи решат ли, че ще окрадат, да знаеш, че си украден. Това е най-страшното според мен от тая професия. Аз за мен не си заключвам резервари, нищо не заключвам, човек. Защо трябва ми чупи да ми прави дупки на резервара? По-добре да отвори капачката, да го източи. Той като ми направи тази дупка на резервара с... как се казваше това? С бургия свредло. Некво свредло, ма те правят такива дупки. Борче. Да. Да е с такова. И той като направи това борче, този резервар, после трябва да се заварва. По-добре да отвия капачката, да го източи и да ми остави капачката там. И що не си отваряш вратата, да си му оставиш там 100-200 евро да си ги вземе. Гледам, поляци, естонци, те им много страхте от такива работи. Гледам, там са едни метални отгоре капачки, едни катинари с едни кодове. Те дупчете резервара отстрани. Той го дупчи отдолу. И после дори не може да се превере. Това е гадното, да. Защото той като ти продупчи резервара, как ти казваш, отстрани или отдолу съм ги виждал, тия казват, че с крик слагат това борчето на крика, туп, с крика подига. Да не се чува. Да. Вкара го това маркуче и готово. Той като вкара един маркуч 32 или 50, този резервар го точи точно за 5 минути. Много кофти. Някъде случвало ли се агресия на пътя?